Dobro, včera sem Benovski. Ejte, da. Dovolni. Почти приключва карантината, два дена им остава. И започват социализация вънка. Стресира. Наско гълъбче. Ще лягат. Стресирам повече. Ето ги. Ах ти, ти, оная червената. Много отворена е тая. С белия лебед. От Варна. Какво става? Ще играйте, яда ти. Ще играят. Моите комбини. Опи!
Пламен Коцев. Това е очално, колеги. Да не ги тормозим. Ще спът. Леко. Наживо. Отчано. Погледнем пак. Карантината. Така. Всичко е. Беновски. Ето го, дъното. Много симпатична дивойка. Ето е къде. Идва към мене. Какво ма? А? Ето го. Гълъбче.